Иванов, депутат от парламентарната група на ГЕРБ СДС. Здравейте, господин Иванов, и добре дошли. Здравейте. Имахме възможност да изслушаме кореспондента ни Петя Желева от Франция с последна информация. Чухме Урсула фон дер Лайен вчера с позицията светкавична на Европа по отношение на спрените доставки на синьо гориво към България и Полша. Какво мисли обаче ГЕРБ? Каква е вашата позиция? За това може ли България в крайна сметка да каже добре на Русия? Плащаме ви по схемата, която и днес руското посолство качи на страницата си във Фейсбук. През сметка доларите да минават в рубль и по този начин всъщност да плащаме за доставките си за синьо гориво или има някакъв проблем? По-важен е въпроса защо единствено България от общо 22 държави, защото видяхме, че в рамките на вчерашния ден Полша реши своя проблем с газовите доставки и явно са намерили начин да изпълнят условията на руската страна по доставката за непрекъснатост на газ. В България обаче, за съжаление, това не се случва. Дали е техническа невъзможност, некомпетентност, аз не съм запознат толкова детайл, колегите управляващи може да ги попитате. За мен е важно България да получава, имаме сключен договор с руската страна, да получава регулярно газ по начина на заплащане, мисля, технически трябва да се реши, защото единствено България от 22 държави, които доставя руската страна да няма газ, за мен е притеснително. Сега гледам към таблета си, защото тук съм извадила коментара по темата на Александър Николов, министър на енергетиката, който вчера казва, не е проблем в отваряне на една или друга сметка, проблемът е в механизма и контрол от българска страна. На практика бихме загубили контрол върху парите си, твърди той. Опасенията на господин Николов може да имат резон в тях, но пак да подчертая, другите 21 страни са решили този проблем, явно са го решили по този начин. Така че те или не се притесняват за своите пари, или са по-глупави от нас. Аз не смея да твърда второто. По-скоро господин Никола, да се върнем на едно негово интервю и той пред парламентарната комисия по енергетика, каза следното. Има възможност за доставка от други източници, но с 40% по-висока цена. Вижте, основният проблем за българската икономика, българските граждани е, че газ ще се намери, ще се намери. Тя най-вероятно пак ще е от Русия. Въпросът е на каква цена? Въпросът е единствено на цената. Ако българските граждани, защото има над 120 000 български семейства, които са газифицирани, също така знаете, голяма част от топлофикациите страната действат на газ. Знаете, голяма част от производствата, особено в някои сектори, са изцяло зависими от енергийните доставки на газ. Ако на тях им кажем, всичко ще е с 40% по-високо, вие окей ли сте, да го направим по този начин. Ако не, моля управляващите да решат проблема сега и на момента, без да се вкарват нови така междинни звезда, да кажем комисионери, които да ни доставят тази газ, докато държавата има сключен договор на преференциални цени. Пресилена ли е позицията на управляващите от вчера? Цитирам Асен Василев, който обяви, ако някой иска от нас война, ние сме готови на ответен удар. Това беше категорична позиция, която беше по-лесно приета. От едната страна с изключително широки и твърди поздравления за това, че България вече има твърда позиция, от другата страна обаче, че влизаме прекалено агресивно пък в този диалог. Вижте, в момента да си говорим каква е ситуацията около нас. Около нас. Въпросът е, трябва ли да клекне България и да плаща по схемата, по която настоява Русия? Аз не знам за какво клякане става на въпрос. Въпросът е, пак да го подчертаем, че газ ще има. Въпросът е на каква цена. Явно другите държави от Европа са много по-глупави от българските управляващи, в момента казвам управляващи, и намериха това решение и там газта ще се подава непрекъснато пак от Русия. България има сключен договор, който осигурява, обезпечава нашите нужди от газ. Помните, преди 3 години, мисля, водихме преговори българската страна и българските търговски дружества, които отговарят за доставките на газ и мисля, че тогава с стара дата беше намалена цената с 30% на доставката на газ, по който договор дори Газпром върна 260 милиона лева на българските търговски дружества. Също така си спомним, че 2012 година първото правителство на ГЕРБ премахна контрагентите, които седяха между руската страна и българската, тези комисионери, които взимаха още 15-20%, които натоварваха българската икономика, без да вършат реално нищо, освен едно посредничество. И сега явно някой е намерил бързата врътка, да каже, и схема, тези хора, дали нови фирми на управляващите, да се настанят
в енергийната система на България и българските граждани и бизнес да плащат на тях сега, по-скъпия газ. ГЕРБ обаче сте непрестанно в момента атакувани и посочвани като виновниците България да няма енергийна диверсификация. Цитира се газовата връзка с Гърция, която не е готова. Кирил Петков затова каза как всяка седмица комуникира с Мицотакис, че тя ще се завърши юни месец. Турски поток 1 милиард или милиарди, ще ви изложа точно цитата на Кирил Петков. Бяха похарчени, казва той. Виждате какво е положението. Разширяването на газохранилището в Чирен го няма, не е на лице. Имаме едни 17-18% да. Налични. Виновна ли е ГЕРБ? Не се чувстваме виновни, партия управлявала близо 12 години. Това, което казва господин Петков, той има много неща говори, малко от тях, за съжаление, са фактологически проследими и верни, което се наблюдава все по-често напоследък. Да почнем отзад напред. За газовото хранилище в Чирен е така. Хубаво да кажем, да попитате управляващите, защо е на 18%, когато те казаха, че имат план при такива извънредни ситуации. Тоест, това находище имаше ли продавани от него капацитети, т.е. газ българска закупена на евтините цени миналото лято, когато ще попитаме. Е на... При първа възможност попитайте, ще зададем този въпрос. Защото са продавани и има такива факти. А защо не е разширено това газохранилище по времето на ГЕРБ? То е с обем 550 милиона кубически метра, при потребление на България 3 милиарда. Мисля, че самото му разширение нямаше да повлияе толкова значително. Ох, защо ви питам? Вчера една от тезите, които чухме в студиото, беше, ако това се беше случило, нямаше да говорим този разговор, дали имаме резерви или нямаме. Можеше хубаво да ги попитате, тези, които от управляващите, дори след това ще дойде колега, видях от програмата, да. Ще присъства. Може да го питате, защо газовата връзка с Гърция не беше завършена до 31 декември, както е подписан договор и както беше, трябваше да се реализира. Това е едното. Да се върнем обаче на диверсификацията. Говорим за 3 милиарда обем на година, което много експерти говорят, да не се упражняват колеги политици, които може да не са виждали тръбите и газопреносната система на България. Аз още преди много да се занимавам с политика, като аудитор съм аудитирал енергийни дружества и съм видял състоянието какво беше преди управлението на ГЕРБ на тези подстанции, газопреносната мрежа на България и на енергийните дружества на България. Както ГЕРБ управляваше, българските енергийни дружества са на печалба, генерират огромни милиони приходи. А диверсификацията къде е? В рамките на тези 12 години нямаше ли как да я постигнем? Точно така. Значи, пак говорят неточно и на абсолютно незапознати хора. Естествено, опитвайки да се оправдават за своята политическа и управленска некомпетентност и невъзможност да реализират политики за България. 40, по времето на ГЕРБ всички връзки, които имаме със съседни държави, освен че се доразвиваха и се изграждаха нови, се усъвършенстваха технологично по следнатия начин. Да го обясня за нашите зрители много просто. Когато преди енергетиката не можела само да влиза газ в България, сега може да е реверсивно. Тоест по всички връзки с съседни на нас държави, с Румъния, с Гърция, с Турция, включително и с Сърбия, газ може да тече в двете посоки. Тоест и от различни доставчици, от различни борси и по всякакъв начин, това е обем на година 40 милиарда. Тоест през газовите тръби на България може да влиза 15 пъти повече обем, отколкото е необходим за потребление. Добре, след всичко, което разказахте до момента, към днешна дата. Но това са факти. Добре, да. Към днешна дата, кои са реалистичните алтернативни източници за България? Ами доколкото разбирам от нашия енергиен министър и от господин Василев и от Киро Петков, има такива. Има някакъв план, който пак е само в техните глави. Така да, според вас, на база на направеното от ГЕРБ, откъде може да се действа в момента? Ама то направеното от ГЕРБ, както ви казах, имаме подписани договори, имаме договорени най-ниски цени, взимаме транзит, милиарди левове транзитни от Газпром на година, които влизат в българските енергийни дружества, а вече невъзможността явно да се плати по начин, който да подчертаем, че 21 европейски държави са направили, за мен е притеснителен. Защото, пак да подчертаем, подготвяха ни от няколко седмици и месеци управляващите, че ще има газ, но с 40% по-скъпа цена. Тоест, брутният вътрешен продукт на България ще се намали, българите ще обедняват, енергийните ни дружества ще са на загуба, защото някой в посредата на веригата контрагент, доставчик, ще взима, така да се каже, ни добри комисионни. Имате ли опасения? Имам сериозни опасения. За конкретни
ще станат известни съвсем скоро. Вижте, мене ме притеснява, че тези хора управляващите... За заговори държавния глава Румен Радев, извинявайте. Може, твърде вероятно. Не съм запознат с информацията на господин Радев, но както виждате, човека, който, така да се каже, имаха си доверие, дори той така си вдигна доверието от тях, защото вижда така притеснителният факт, че българската икономика, българските граждани се биват натиквани към един ръб, от който пропаст водещите ни водят все по-убедително всеки ден, за цел на някакви, таки да се каже, реализирана частни интереси. Анализатори започват да виждат едно така затопляне на отношенията между ГЕРБ и държавния глава в сходство на позиции по определени въпроси, дори и по този. Вчера държавния глава каза, правителството за чии интереси работи, за чужди интереси ли работи, нека да отговорят. Нямаме затопляни на отношенията, има важни държавни въпроси, които припознавате ли негови позиции към момента? Ми, те просто са наши позиции, явно сме, просто мислим по един начин, по определени теми, че това правителство не се справя, за съжаление продължава да лъже българските граждани, българския бизнес. Вижте те колко много проблеми се раждат всеки един ден, с които нито ни не се справят. Но в момента, в когато вчера гъста се спря, забравихме за плана за възстановяване на развитие, за високата инфлация, за празната хазна. Те са хиляди неща, за които управлението не намира решен, ами появата на нов проблем за тях е някакво временно спасение. И само обещания за по-светли бъднини, а за съжаление всичко ще става по-скъпо. Ще имам възможността, защото ви казах при първа възможност, именно след минута време, докато си размените местата, да задам въпросите към управляващите, онези, които вас като опозиция ви притесняват, да отговорят и на позицията за това, че президента Радев има позорно изявление по отношение на това как България трябва да действа в тази ситуация. Всичко това след минута. Благодаря ви, господин Иванов. Александър Иванов, депутат от групата на ГЕРБ-СДС, а на негово място в този момент влиза